Здравейте, бютита! Днес ще си говорим за клепачите. Паднали клепачи, подпухнали клепачи, провиснали вежди. Не, не и не. Сега ще ви покажа 3 простички упражнения. Сега ще направим разлика между едната и другата вежда. Така, ето 3 упражнения, с които можете да повдигнете клепача и да премахнете оттока ето тук. Първо фиксираме по този начин и ето така преминаваме 5 пъти по този начин. След това ето така масажираме леко веждичката. Това го правим 3 пъти. Минаваме по този начин 3 пъти. И най-накрая, за да я повдигнем, правим така. И сега какво постигнахме? Ето, виждате, едната вежда е по-повдигната, клепачът тук е по-изпълнат, абсолютно. И продължаваме по същия начин и от другата страна, както показах, така и така. Няма да ви отнеме повече от една и половина минутки. Заслужава си, нали? Бъдете красиви, обичам ви, бъдете рошави.